И здравейте всички, аз съм Динко Дрин. Опа, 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 опа. Но. И здравейте всички, аз съм Fireboy 8. Да, точно така. Сменям си името и започвам наново. Сега с това клипче ще направим нещо като трейлър на канала. Ами, какъв трейлър? Започваме с информация. Има се всичко. Почвате да четете. Здравей, аз съм Линко. Роден съм 1998-2015-16 години. Живея близо до град Нова Загора, няма споменам къде точно. Обичам да правя геймплейчета на разни игри, главно Racing Shooter и FPS игри, обаче аз съм писал други FPS, няма значение. Добре, али има значение. Компютърът ми. Споменал съм, че той не е един от най-геймърските, нали? Видеокарта Ati Radeon H04. Ето отново, дами и господа, това мръсно нещо. Така. Процесор Intel Pentium Dual Core, 2.40 процесора, RAM 2 гигабайта. Споменал съм в клиповете, че едната ми е изгоряла, още не съм си купил. Още. А, да, хард диск Hitachi, 500 гигабайта, дъното ми е гигабайт и така. Може да видите всичко това на информация. Също, отговори на въпроси, които може да ми зададете. С какво снимам? Bandicam. С какво обработвам? Camtasia Studio 7.8. Може да снимам все, да, стига да си на 14, да не ме дразни. Сериозно, за какво съм го написал това? Не знам. Ма ще останете и, наистина. Може да участваш в моят клип? Да, стига да желаеш, нали, да искаш. Може да ме рекламираш? Да, стига да върнеш услугата. Може ли Skype? Динко да ме назва. Остава съм ви го тук. Така. Това е. А, да, връзки. Фейсбук. Ето, фейсбук страницата ми. Ask.fm. Имам. Вече. Въпрос един сериозен. А, да, то с задинен. Google Plus. Steam. Ето къде още не съм се прекръстила, но ще се прекръстя. Така, и Twitch, ама там съм, там влизам много рядко, тъй че не знам. Ама ще съобщавам във Facebook, ако има нещо в Twitch. Така, какво имам до сега? Имам една поречка цяла, за радост. Липсва само един епизод и той е 31, ако не се лъжа. Ето го. От 30, скачаме на 32, защото 31 без дискъм съм го изтрил. Така, какво имаме? Поредица на Need for Speed Underground 2. Имаме също така поредичка на Minecraft, която не е завършена. Ето я, на Galaxy. Тогава ще не бях просилна. Не, че сега съм, но аз съм малко по-добра от преди. Една поречка на Speedrunners, която мисля, че днес по-късно ще кача следващия епизод. Имам giveaway. И знаете ли какво, аз едкъде ще редактирам някоя работа, ще изтрия някои клипчета. Ами да. Така, 97 клипа са общо, ехе, добра на мене. Така, това ще го стая, това го трия, това също го трия. Пътна,
Много значение. Да. 95 клипа. А, не. Как ще я да ги изтрия всички? Този и този действия. Стриване. Да. Така. Готово. Ами, да. Това беше. Както виждате, има много интро. Ще го кача малко по-късно. Ами, да. Това беше от мен. Може да ме да задавате въпроси в AskFM. Пишете във Facebook страницата. Търсете ме в Skype, стига да не ми спамите подобни секунда сам. Подобни глупости. Ето такива. Отново. Въпреки, че аз съм направил клип. Ето такива. CSGO, нещо там. Така че, да. Благодаря ви. Да, благодаря ви за гледането и до скоро.